Здравейте! На всички. От YouTube. На Пепи. И не си играем с бъл. Ай, фак. Ми е отключено скапа на това ВПН. И да. И ще играем с гол. Гледай, сега тук се заклещихме. Кажа съм толкова мизерен. Так, кажете, как му съм толкова мизерен. Аз? Дадим си мъмката. Тя е най-удобна. Добре, нищо за сега. А може и да успеем. О, вземи си идея, айде де! Айде де! Айде де! Де затигал? О, аз не трябва ли да съм VIP 3 от 2, добре? Добре, влизаме. Добре, ще се скрием, защото лошо ни убиват. Не искам да съм труп. Тук ли е то пич? Няма го. Така игра с 60 FPS. При вас мога да е гадно, а при мен е яко. Не чак толкова яко. Не е 4K. Средно. Е, добре. Добре. Той рунд победихме. А защо само ме стрелят? Къде аре към бъри към... Не, към ярда, айде. Не знам толкова мизерен. Така е гадно. Така вич модел. Добре, бе! Играч скапан. Робите го, бе. Той, те са много. Аре, пикни! Е така. Е, защо пак не ми е отключено скапано това? Не искам това скапано оръжие, ако обичаш. Си взема USB. Що да си взема дефюзки? Много съм зле. Там си имам дефюзки. Какво ми е тази пуштия? Добре, то рунд пак бихме.
Алекса? Сериозно? Ай, сега ще се видим. Така. Продължаваме си. Мютнах се. Умри. Не. Добре, и Тони уби. Аре де, аре де. Атка, атка, атка. Натръшкаха ни. Браво, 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 браво. Отлично. Браво, бе. Айде правим още един рунт и слушаме токи, защото вече ми писна. Бле, майко. Излагат се, кой искат. Скапаняци. Така. Така, за последно ще си вземем 50. А, такова. Не искам това с капан. Са тук нека и щоп процента ще има. Добре, няма. Аре де! Дай ми си, брат. 5 от 2, добре. Добре. Не успяхме с първо място, но все пак. Все вънни калашники, вече ще приключваме с този клип, ако някой изобщо убиеме. Е, дед, махни се. Баси мизерника скапан. Аре, дай. Пак ми дойде съобщение като миналия клип. Пак ни съобщение. Е, да, убиха ни. И това ще... Ще приключвам с този скапан клип, защото вече почваме нерви. Виж колко е FPS вада. Като мизерия. Но все пак снимам клип. Вада си 60 FPS. Или не? Ще изиграем още един рунд, поне стане 10 минути клипари. Обстана, какво се взема, какво се взема? Такова, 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 такова. Такова и стига. Последния рунд правим. Фотмен, бай-бай.